място сме, аз бягам на скалите. А пък Добре. ако искате да вардим хотела, мога просто да остана южно и тук да седя и да зяпам и да слушам. Нещо раз те беше гледам там отгоре. От холмчето, ванката, не знам, ванка, ако ще правиш, че? До скорезницата отгоре ще се кача там на площадка. Добре. Те Добре. гледам и си уйджа. И ще ви информирам, ако има стрелба. Добре, става. Така е добре да има демокрация. Предпочитам малото карация, защото всичко е на ауто. Пинка ми Може това. Аз няма казвам. Да, ма ти, като и висок пинък, не е да отнече. Прескачаш там, приемам, че прескачаш. Бе, не е Ако точно ладно. така. Ти си мъртъв, обаче не го знаеш, това е високия пинг. Да. Тя трябва да чуем стрелбалки, влязат от другата страна. Имам някакъв проблем, обаче аз... Има стрелба някъде на безкорезницата. Доста. Да, има на скорезницата, не мога да се включвам оптиката, нещо стана с мишката. Да. Имам... Сега ще го измисля. Само на четворка и забила. Копченци. Опсейфа се отваря тука. Пак изстрели на Кемп сервиса. Бяга от към дама, към... нека дама от към Сюджа бяга. Сега ще ви кажа на къде отива. Сигурно на хеликоптера. Не зная. Посока дама се движеше на спринт. Да, на леда е. Ще ходи към хеликоптера, вероятно. Виждам само един. Малка раничка, две оръжия, деца драха. Да, само един коничува след него. Активира сейфа току-що. От тук няма видимост към сейфа. Знам ли? Фило, както си прецениш. Не знам какво ще прави това, бе. Ако дръпне прилича на снайперис, обаче пък е левел 4, не мога да разбера с какви оръжия. Сам е, да, оглежда се бузин. Връща се към сейфа. Не го виждам изобщо. Ще ти кажа в коя посока се отправи, за да го засечеш. Сигурно ще отиде в той. Може би ще В дама. Да, към дама бяга. Гранат са чистатъка от дървеното мостче. Това е на север, мисля, че. Да, на север е, той е там вече. Окей. Към дама бяга. Ще избере една дама сейфа. Вероятно, да. Ще кажа като влезе в дама. Влиза в дама вече. Ето тук е. Влезе вътре. Не го виждам да е в контролната зала още. Гледам аз контролната зала, но може... видях го вътре. Добре. Да, вътре е. На тераската е в момента не го усиря, моля те, ако може.
Тук, но не го виждам къде е точно. Re-verifying the encrypted archive locator's signal. The coordinates have been sent to your map. Убили го? Влезе вътре. Май умря. Я вижда ли имаш убийство? Нямам. В дама ли? Вътре. Да, в дама е. Добре, На втория етаж ли? не знаем. Някъде там е, да. На втория етаж е, да. Търсим я там. Качвам се на втория етаж. Моята страна е на терасата. Влезе вътре. Идва насам си едно. Банка. Това са види филм. Уби го. Да, това е изстрелва в главата дирекшн. Това е положението. Това е да. Избяга на някъде, не е тук. Кой да ме бере А, най-вероятно? Може спокойно. Спокойно се подадиш да пазиш трупа, да ето отива на трупа. Но, Има до мен някой. Ей тук. Убил го. О, браво, браво, той го видях. Много добър изстрел. да, До мен още един. Добре. Идвам. Ей тук някъде. Разбрах. Бяха трима, убих и втория. Виждам го. Трябва да е надран, защото го ударих с 24. Да. Ударя го, качва се нагоре, пиеше нещо. Два изстрела в тела. Но е жив още. Да, там е. Още един път го ударих, не пада, не пада гадината просто. Там е на марка още. Добре. Да, там е. Ударих го един път. Ще да му направя глава. Стрелба на кейбъла, убиват отвънка нещо с пистолет. Ти филм събрали го? Миси. Оп, тук е на същото място. Разбрано, търся. Само не го плаши. Там е, оглежда се, озърта се. С две оръжия вече. Сега ще слиза към трупа на Вера си. Ще го изчекали. Добре. Готово. Окей. Излизам от дама. Мами, златен. А,
Той фил е брат. Да, толкова Кога е е? бал. А, Да, то ето тук е. студено ще е. Тост, На фил е. Да, на